Здравейте на всички, аз съм Стан. Аз съм Стефи. Днес ядем корейски храни. Отвориха магазин за корейска храна в Пловдив и просто... Бяхме там, посетихме го за първи път. Бяха много любезни двете момичета, които бяха в магазина, така че ако гледа това видео, ами сега ще опитаме нещата, които ни препоръчахте. И започваме да ги опитваме. Ние си взехме всички пакетирани неща. Всъщност имаше почти, и... Почти, има още много неща. Имаше, да, имаше храни, които трябва да си ги приготвиш. Така, лучени кръгчета. Просто не ми се слушат нейните глупости. Да видим твоите глупости. Това е с какво? С лук. Това а кажете ни, вие дали сте опитвали някакви корейски храни и ако да, коя ни препоръчвате? Да. Ако сте опитвали някои от тези неща, кажете какво ви е мнение. На мен... Те са го отворили, все едно няма да го... Те са го затворили, не отворили. Така де? Да, де. Както обичаш такива знакчета. Да, аз много обичам. И това с какво казваш, че е с... Лучени кръвчета. А, лучени кръвчета. О, това е страхотно. Отивате на среща, това не го яща предварително. Не е толкова силно, това е хубаво. В смисъл, той е точно като снакс под формата на лукче, че обаче вътре няма такива като истински лучени кръгчета. Лучено кръгче като снакс просто, това кажи. Да, много ми харесва. Да, и на мен ми харесва. Ай сега ще ги оценяваме. Това е 10 от 10. Чак 10 от 10, не, ама 8 от 10. Бомбай. Жената каза, това са с женшен и някакви бомбони. Бомбони, витамини. Витамини от... Да, бе, ето виж. Витамини от червен женшен. Тя каза, внимавайте като го опитвате, защото е много странно. Странен вкус, да. Внимавайте, като ми казват внимавайте, като се слагам нещо в устата. Виж сега, това се отваря, ето така. Ето виждам аз, да. Не ти тръгва да го отваряш така, като знак. Мириши на пръст. На почва. Не, така миришат едни на времето. Това са такива като лукчета, бомбонки. Оле, боже. Не, това не го обичам. Така казва внимателно. Има едни стари бомбони български, които миришат на същото нещо. Това мирише на сауна. Това са някакви билки. Витамини. Хапче за гърло, бе. На мен ми харесва. Аз нищо не разчитам от тук. Нишестен сироп, захар. Корка. Маргарин. Корка. Какво цукорка? Не ми харесва. Не ми харесва това. Ама няма да го изям сега. Едно съм на тайландски масаж. Моля, ти знаеш какво да си на тайландски масаж? Не. Чакай малко, 2002 година. А, то наобратно. 24-11-02. Има време. Мога ли вече да се изкажа? Да. Няма да кажа нищо повече. Давай, води си видеото. Момичето каза, много са хубави. Кремчето било от истински ананас ли какво беше? На нас, на мен има вкусна дъвка. Хубава е. Харесва ми. Оле, аз имах чувство, че нищо нямаше да става. А, чакай, ние забравихме те бомбоните с... Аз простачка. Пълно оста не се говори. Като се караха с нощите от Ергена, двете бяха на среща, едната с пълна оста, другата с пълна оста, момчето между тях. Оле, мляскат, говорят. Ние забравихме бомбоните с женшен да ги оценим. Ами... 6 от 10. 2 от 10. Е, не. Тези бъдки много хубави. Много, да. 8 от 10 им давам. Снакс от скариди. Аз съм много... Имаше два варианта. Това е не лютивия вариант, но имаше и много лютиви. На мен лютивото не ми понася. На мен ми понася. Това няма да го опитам. Аз ще го опитам. Трябва си. Беби, ако искам после да ме целуваш, как ще ме целуваш? Няма да се целувам. Тази се поставям на място на нашите риби вкъщи. Не, не ми го слагай сега, сега. Ще издам само едно. Ето. Не, моля се, искаш да повърна ли тук сега? Не знаеш колко ми е капризен. Стомаха ли? Не, едно ми стига. Оли, чакай. Се оправя. А колко ще оцениш крекерите с кариди? Едно, 10. Нула. Много гадно, аз не знам, вие обичате ли с кариди? Греда. Имаме нужда от напитка, не, и от сладоледите. Задавих се от този лук. Това са сладоледи, били под формата на бутилчица. Вижте го. Моята е с кола. На мен ми казаха, че сладолед с сода. Каквото и да значи сладолед с сода. Това тучеш така. Страхотно. На какво е на вкус? На кола. А, и моето е такова. Едно време имаш такива ледени сокчета. Това е с вкус на сладолед от дъвка. Наистина? Да. Това много ми харесва. Ама тук няма и дъвка на упаковката. Има едно миче. Да.
Добре, стига толкова от моето. Дай да си му се наслада. Наслади се. Имам ти. Я. Ти се наслаждаваш на всичко. Да си цосна още малко, чакай малко да е. Оле, бе, ти си като не видял ме. Ами да, вкусно ми е това. Абе, аз това няма да ти го изям. Ама не е да ми го издеш, аз искам сега да му се наслада. Ами сладолед ми е 10 от 10 за сега. Ами, дай да видим да, това. Добър е. Пак сладолед някакъв, ама... Това е като точно ледено сокче. О, това е ядеш сега ли гориш? О, замръзна ми мозъка. Това е леден скрижина. Виж сега, е от тука. Да, там дайца отсъдила. Леко цък-цък. Е, ти всичко ядеш. Това се смучи. Това е лед. Това му давам 8. Да. Да, това са някакви солетки, които отгоре са като гъбки. Ох. Не оригай така. Да. Ами, какво да направя? Ея. Това хубаво мириш. А, гъбки, само главичките са им останали. Е, глупости. Покажи да видят хората, да е. Ами, гъбки, шоколадова главичка има отгоре, а пък стебълцето е бисквита кучешка. Бих 9 от 10. Да, наистина е много хубаво това. Така като гледате как Станислав постоянно взима и турия в уста. Това е питка с боб. Питката с боб беше замразена. Момичетата казаха, че пигло като кифла с мармалад. Да. Али как гледаш, да? Вътре това е от боб, пюре от боб. Аз не си го представях така. Като мармалад е, между другото. Много е вкусно. Никога не съм си взимала кифла с мармалад. Аз обичах като малък. Имали? Да, аз обичам мармалад, в принцип много. Добре, майна, той изглеждаше отвратително. Аз само като чуя, че с такъв пълнеш от боб, се чудиш какво ще ти е солено ли, ще ти да, ще е пръскаш ли от него. И това е 7 от 10. Не ми е най-любимото, но да. Е много интересна комбинация. А, добре. Значи това било някаква млечна, млечно с лактобациликус пробиотик. Това само в България го има. Молодица. Напитка с вкус на йогурт и ягода. Искам да си кажеш мнението. Първо аз ли? Еми... Не ме ми харесва. Знам, ма на мен не ми е любимото. 8 от 10, само това ще кажа. Добре. 4 от 10. Самянг. Това са рамен. Рамен е това, да. Всички други бяха много люти хора. Това, това и още един вид бяха не люти. Значи, вътре като тези спагетите бе, тази жена каза, по-малко да си сложим от това. Малко от подправката. Е, от тук да, май се цепи. Еми има лента, са нарисували. Японци, Китай, корейците там. Вряла ли? Вряла. Добре. Ще го затворим сега, да си почини. Сега, ние това докато го чакаме да стане, аз викам да се отковаме. А, е това са с розовата слива. Това са някакви желирани бомбони. С вкус на праскова, розова праскова. Друго е със сливата. Слива няма слива. Не съм взял слива. За втора част. Да кажа, че искат втора част, ще опитам и сливата. Добре. О, те са като сърчица. О, като дупница. Да, това са прасковки. Много освежаващо. Боли, защо така го каза това? Много е мякичко. 8 от 10 му давам. 9 от 10. Топло ли е водата? По-топло трябва да е. Е, това са вафла от червен боб. Желирана вафла. Имаше много продукти в този магазин с червен боб. Да, явно това го използват доста често в кулинарията. Тя като кафе е опакована. Да. Като какво е? Като желе. Oh! Е, не, гадно. Стига. Гадно е. Това му давам 4 от 10. Слаба ракия. Това момченцето са някакви топчета. Това са като мини круасанчета. Ма мини круасанчета може да по-мини и леко хрупкави. И това е много хубаво. Ме, шоколада не ми харесва. Да, шоколада е гаден. Ефтиния е. Да, не съм яла такова друг път. И аз не съм яла толкова мънички. Много интересно, като хлебно е такова. Да, не прикалявай, ще ти стане много сладко. То ми стана вече. 5 от 10 му давам аз. 7 от 10. Така ли се яде? Не знам. С нетърпение очаквам да ми кажеш какво мислиш. Безвкусно е, защото не сме сложили това другото нещо. Те ще сложим много. Има едни топченца, като... Мини кюфтенци. Мини кюфтенци са. Не искам да знам. Не е риба. А така фащаш и навиваш. Така ли? Не мога ли? Ми така, ама ще оплескаш всичко. Ми не видя ли аз как хубаво методически го завих? Не така надолу и сулва са. Ма въртиш, тук се развива единия край. Нудлите, които ти правят са по-добри. Да. Кво е това бе? Някакво птиченце или мишка плъх. Добре, ще спреш ли да го ядеш вече? Да, не ми харесва. Какво? Защо го ядеш не, тогава? Защото да го изплюя вътре ли наш, колко е гроу? Какво е? Гадно. Не ни хареса? Да, това е... Не е нашето. 3 от 10. Някаква вода. С лотър мелън. С диня. Диня.
Каква е тази глътка, извинявай? Хубаво е. Диня. Нищо, аз с такива плодове не харесвам, хора. Това са канчо бисквити. Оригна съм мощно преди. Няма да го включа с оригбен. Знаем, аз за това казвам хората да знаят защо се смея. Така, канчото е, имам чувство, че е като това с момченцето. Бисквитки с шоколад вътре, стечен център. Малко по това другото, но по-добро. Така ли? Пак такива кръглички. Като малки питенца, малки питчици. Има вкус на ефизолта. Искам да знам. Добре бе, оставила съм си го тук, какво ти пречи? Ея. Ето това искам, да знам какво е. Мелци с бомбони. А, неща тогава. Но това е. Солетки с шоколад. Да. О, DIY комплект. Първо. Така. Се изважда една солетка. Потапя се. Има компартманче, отделение, в което си го дели... Ама то не е додолу шоколада. Е, типа, ети додолу. И ти топиш с такова и с това има още едно, където има такива захарни пръчици. Топиш си ги, то полепя по шоколада. Въргане го цяло така. Има вкус на риба. Шоколада е ефтин. 4 от 10. Това ми е интересно сега. Да вчаш ти бомбони праскова. То е като... Добре, нужно ли е да мляскаш така? Ама ще се откачи, че е нето. Ай бе! Типа една такова не мога да изкараш. Много е хубаво, това 10 от 10. Така ли? Бомбони с аромат на синя марина. Моля? Виж от какво пише. Моли ли това да не е на риба? Аз мисля, че са като ментови бомбони. Безпрозрачни. Пак за гърло хапчета. Това като си ял нещо гадно да не ти мирише устата. 5 от 10. Да. Ковки. Дупенцата бяха хубави. Дупенцата са много яки. Дупенцата. И тези желираните бомбонки с праскова. Да. Ох, оригнах. Ох, еми това. Не, просто имаше много видове рамен. Имаше едно с пилешко, но беше... Пилешко! Къню. Къню е много добре. Кънюто е добре. Кънюто. Пишете дали искате втора част. Надяваме се да ви е харесало. Тук може да гледате последните видеа и да се абонирате за канала. Това беше всичко. Чао! Ай, чао!